Кой цапа най-много вкъщи? Малката Йоанка, тя е една малка готвачка и постоянно трябва да се чисти след нея, но благодарение на Shark Lift Around ние не ограничаваме в нейното готвене, защото винаги може да изчистим след нея. Почистването след малките и големи пакостници вече е лесно. Представяме ти най-новото попълнение в семейството на Shark. Shark Lift Around. Прахосмокачка 2 в 1. Ползваше на колелца и портативна. Shark Lift Around е компактна, лека, изключително мощна и има уникален дизайн. Shark улавя над 99% от прахта и алергените. И всмуканата прах не се връща обратно в стаята. Благодарение на HEPA филтъра, Shark всмуква и най-фините частици прах. Shark Lift Around има 3 удобни приставки. С четката за прах почистваш прахта от шкафовете, трохите от дивана и леглото. С приставката за дамаски лесно почистваш меката мебел и столовете. Приставката за ъгли и детайли ползваш за най-трудно достъпните места – ъгли, ръбове и тесни процепи. Откакто се почиствам колата с прахосмокачката, спестявам време и пари от автомивки. Не чакай! Поръчай Shark Lift Around още сега! В комплекта получаваш поставка на колелца, основна глава за почистване, поставка с още 3 допълнителни приставки за прах, за ъгли и детайли и за дамаски. Удобна през рамка за рамо, телескопична дръжка и чанта за съхранение. Откакто имам прахосмокачката Shark Lift Around, за много кратко почиствам, даже ми прави удоволствие. Вземи Shark Lift Around само за 280 лева. Вземи я на изплащане без оскъпяване. Само за 10 вноски по 28 лева. Получаваш 30 дни тест период и 2 години гаранция. Потърси Shark Lift Around в сайта и в магазините на Topshop.